малкия гражданин, тази вечер той ще ни изчака. Той ще ни изчака, гледаме, отдихнаме, ще слуша Божието Слово. Ще. Така? Добре. Раздадохме Господните символи на Господната вечеря. Понеже бъдем много кратки, исках да много кратко ще споделим нещо и после ще преминем, ще видим този гражданин, този господин, защо е тук, защо са го довели. Така, хайде да наведем глави да се помолим. Татко, ние ти благодарим за това добро време, което ти ни даваш да имаме в Твоето име и тази вечер. И нека това време да бъде едно добро време за всеки един от нас. Добро, благословено време. Като Господи, като тази вечер сме при Тебе, да изкупваме благовремието, защото Твоето Слово казва, че дните са лоши. И Господи, ние Ти благодарим, че тази вечер, чрез Твоята благодат, можем да бъдем при Тебе, с вяра в сърцата си. Затова говори ни тази вечер в сърцата ни, на съвестта ни, на умовете, в духа ни, Господи. И най-вече на вътрешния човек. И нека тази вечер Твоето Слово да го приемем като Словото Божие. Като вечното Божие Слово, което е утвърдено на небесата до века. Амин. Замислили ли сте се някога? Вижте, Библията се говори за човешкият син, говори се и за Божият син. Исус Христос говори за себе си и казва, човешкият син говори за себе си. Но той е и Божият син. Човешкият син и Божият син. Според вас, тези две определения за Исус Христос еднакви ли са? Да. Моля? Да. Човешкият син и Божият син. Добре. Когато Библията представи Исус като човешкият син, какво разбираме? Значи той беше, казваме, и човек, и Бог. Когато Исус се представя като човешкият син, той говори за себе си от позицията на човек. Той говори за себе си от позицията, в която живеем ние. Защото той стана Господ Емануил. Едно от имената му е Емануил, което значи Господ с нас. А какво значи пък Бог с нас? Какво значи това Бог с нас? Как го разбираме? Как да го разбираме? Какво значи пък това Бог с нас? Бог с теб. Бог оприличен на тебе. Бог равен на тебе. Дори наскоро, ако си спомняте, ние стигнахме до едно заключение въз основа на Божието Слово. Понеже Библията казва, всеки нека с смиреномъдрие да счита другия за по-горен от себе си. И Исус Христос, според вас, стана ли най-смиреният човек на земята? Можем ли да кажем, че от него има по-смирен? Славчо? Илиев Славчев. Как стана това нещо? Полагаме основа вече на друга фамилия. Една друга основа, една друга фамилия Славчеви. Добре да ви бъде честита тази фамилия. И добре дошли с тази нова фамилия и при Бог в Божието царство. Амин. От сега нататък да не се отделяме от Божия дом. Амин. Амин. Обаче знаем, че
Тук на земята ние сме си Славчеви, Ковачеви, Ламбови, тем подобни. Обаче ние същевременно носим най-голямата, най-великата фамилия Христови. Амин! Слава да бъде на Бога! Сега, кого да дам думата? На таткото, на майката? На майката! Защото си някак чупто не ги чупи. Той ще вземе думата. Той. Майката, хайде, камерата, вести си. Вести си осигурили камера тази вечер. Те благодаря на Светебръски, че си нас на Менчко. Сега, добре, толкова, добре. Ти лесно не се отказваш, Только от третия път обаче. Една дъщеря, второто момиче и съдена. На динозаври. Ама Бойко се откаже от нас, не знам. Така е. Добре, наистина, друго си е наследник, нали? Все пак, нещо да кажеш. Живи здрави. Дядо Славчо. Неговите думи. Баба Пина. Ами отдел си благословил, са сте махалако. Амин. И ние образа, ама абсолютно ни пари с ни мужите чупля. Ставите обичини, като братя и сестри. Това ми е най-голямото желание. Амин. Баба Петра. Благодарим на Бога, че ти нас ми отдел внуки домрушен ката чавода, ката чайда. И нека винаги да бъдем в Господа. Амин. Милко, няма да ти дам микрофон. Прясно, брат. Ти като го вземеш и край. Не може да си го взема после. Словото казва, че за всичко да благодарим. И това, което притежаваме, това се дължи всичко на Исус Христос. И благодарим на Господа, че Бог ни благословил, нали, с 5 внуци. Охо! Това е голямо благословение тук на земята за мен. Аз се радвам. И всичко това давам цялата благодарност на моя Господ Исус Христос. Слава на Бога! Сега го гледам с тая прическа, викам, ти става момченце, бе. Момченце с 5 внуци. Гледай. Добре, той е дядо Милко. Наистина си за завиждане. Благородно го казваме. Добре. И сега, какво ще правим? Ще го представим, така ли? Добре. Пасторе, шилово в турба. Виж се видиш. Добре. Бележи си го. Добре. Сини, близо го здраво. Гад шпанто. Добре. Хайде да насочим дясната си ръка към него и да го благословим. Хайде да се молим. Татко, ние ти благодарим за това, че ти си Бог. От когото и всичко, чрез когото и всичко и за когото и всичко. Благодарим ти за това, че ти ни благославиш, Господи, с синове, с дъщери, с деца, с внуци. Господи, благодарим ти за тази земна радост, с която ти ни удостояваш. Но кои сме ние, какво особено можем да направим за тях, ако не е твоята милост, ако не е твоята благодат върху тях. И ето тази вечер, Господи, това, с което ти си благословил този дом, Господи, тези хора, на които направи името си познато в техните сърца, в техните домове, тази вечер те го издигат пред Твоя трон на благодата, милостта и верността и го препоръчваме, Господи, на Твоята благодат, на Твоите благи милости и верности, които живеят и траят до века.
Така, щото Господи Исусе, мощната ти благословена прободена десница, която никога не се скъсява, да бъде върху малкия Славчо, Господи, денем и нощи, през всичките дни на неговия живот за добро, така, щото да го опазиш, Боже, да опазиш живота му, здравето му, да расте, да крепне както физически, така и духовно и в познаването на Господа най-вече. И нека за това, Господи, да има тази отговорност майката, бащата, бабите, дядовците, Господи, да го възпитават в Господния път, защото така казва Твоето Слово. И защото за това, Господи, Ти направи мъжът и жената да бъдат в едно, за да очакваш на Божино потомство и за да може всичко да бъде за славата Ти. И Господи, издигаме малкия Славчо. И Господи, както си обещал, че в последните дни ще излееш от духа си на всяка твар, така те молим да излезеш от духа си на малкия Славчо, така, щото да ни говориш, чрез него да ни проповядваш, да ни мотивираш, да ни предупреждаваш, да ни пророкуваш, Господи, в името на Исус. В името на Исус те молим за всичко това. И благослови това, което тази вечер, Господи, родителите, близките, Господи, на малкия Славчо, жертва Ти го дават пред Твоя трон на благодата, милостта и верността, в знак на благодарност и признателност пред Тебе. Го жертват от цялото си сърце. Нека да бъде приета от Тебе тази пожертва, благословена в името на Исус. И го върни стократно в името на Исус. Амин. Нека хвалението да излезе, да спеем една песен. През това време можете да се подготвите за почерпата. Хвалението. Sorry,